Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Има ли законност в България според Европа и кога ще падне мониторингът? Ще отговаря Андрей Новаков, евродепутат ЕНП ГЕРБ. Беновска пита. И сега ще посрещнем следващия гост. Влиза в студиото Андрей Новаков. Заповядайте, господин Новаков. Влизаме директно в ръкуването. Съднете не на стола на обвинението и ни разкажете. Вярно ли е това, че Европа се съмнява в законността в България? Не бих казал. Ако визирате дебатите, които се завързват напоследък парламента. Защо ми се струва, че нямате микрофон? Колеги, дайте микрофон. Идва микрофона, така че докато той дойде, мога да ви кажа, че подобни дебати и досега има в Европейския парламент за доста други държави. Не бих казал точно по тази тема, но така или иначе не е необичайно някои от държавите членки, благодаря ви. Някои от държавите членки да попада в фокуса на вниманието и не ми се струва, че можем да правим кардинални изводи, с които да мгосваме цялата държава. И преди имах възможност да коментирам, че винаги когато такъв дебат е поставен в Европейския парламент, това е гаранция, че в крайна сметка страната ни е абсолютно пълноправен член, който може да си вземе подобаващото място в дневния ред на Европейския парламент, на Европейския съюз като цяло. Така, но Елена Йончева и дуета около нея Иво Христов и Радан Кънев, евродепутати от други различни от Европейската народна партия и ГЕРБ, доста така усилия положиха в сътрудничество и с Лозан Панов, председателя на Върховния касационен съд, да изградат в България впечатление, че изводите за България на Европа не са окей. Това не е първият път, в който нещо, което се случва в Брюксел, се осребрява в България в зависимост от политическата конюнктура. Както просто угодно в случая. А вие не го ли правите също? Не бих казал, защото до тук винаги, когато сме говорили по темата, съм се базирал на факти. И това, което не ми харесва на мен е тая черта, която проявяваме все по-често напоследък, а мисля, че я бяхме загърбили, тъй като имаше няколко повода в Европейския парламент, като пакет мобилност, като Шенген, с които всички български евродепутати загърбихме политическите си различия и работихме заедно. Влизането в еврозоната беше такова. Май тези хубави дни са зад гърба ни, защото виждам, че се политизира почти всеки един въпрос. И странна ми е на мен симбиозата, тъй като част от тези колеги твърдат, че са десни, автентично десни, другите са крайно леви, те са на крачка в дясно от някои доста сериозни комунисти от бившото минало и в същото време работят прекрасно в синхрон. Това не е първият път, в който всички са срещу ГЕРБ и този път ще се оправим. Но Вера Юрова, заместник-председателя на Европейската комисия, беше упрекната доста сериозно. Тя, разбира се, излезе със своя позиция, че сякаш Европейската комисия е прекалено толерантна към Борисов. Имаше две гледни точки. Те, разбира се, няма как и двете да са валидни и да са верни, тъй като от една страна одни от най-яростно критикуващите ни мои колеги евродепутати казаха как може така да подкрепите България. В същото време някои наши български колеги казаха вижте, тя ги съсипа от критики, така че не може и двете да са истина. Това, което каза тя, беше обективно. Има доклад, който беше излезнал миналата година, в който се казва, че има достатъчно напредък, така че повече доклади за България да не се предвиждат. От миналата година до сега обаче стана ясно, че всяка една държава вече от тук насетне, всяка една членка ще има такъв доклад, включая и България, и ние не правим изключение. Това вече не е дъмгосването, което имахме преди с този CVM. Но механизма за сътрудничество и проверка още не е отменен за България и Румъния. И ние всъщност се оказваме сега под бъдещ двоен мониторинг. Как ще се регулира чисто юридически?
Не бих казал. Факт е, че юридически има казус, тъй като да, от една страна Европейската комисия заяви, че повече доклади за България няма да има и че доклада трябва да, че механизма трябва да отпадне, но той остана за Румъния. И тъй като сме в пакет, Европейската комисия реши, че ще го отмени само след санкция от Европейския съвет и от парламента. От парламента получи, но от съвета не е. И така хем в момента не се готви доклад за България, хем формално механизма не е отпаднал, но това не означава двойна проверка за България. Добре, да сега през октомври ние какво ще получим, или доклад или не? Не би следвало да получим доклад такъв, какъвто сме получавали в миналото от CVM. Ще получим такъв, какъвто всяка една държава в Европейския съюз ще получи. 23 септември, мисля. Така ли? Така мисля. Не съм сигурна аз дата. Но пък виждате, че Държавният департамент на Съединените щати в регулярния си доклад отново поставя така, за, на вниманието корупцията в България, липсата на върховенство на закона, липсата на свобода на медии. Гледам ви микрофона, да, добре. Как ще реагира България? Обсъдихте ли го това с министър-председателя в ГЕРБ? Това, което сме длъжни да адресираме, не е толкова нещо, което е казал някой мой колега, евродепутат или някоя друга институция. Не говори за държавния доклад, за доклад на държавния доклад. Разбирам. И не подценявам ни най-малко това, което значи такъв доклад. Но за нас по-важно е да адресираме проблема, който е в хората тук. То е усещането за несправедливост. Усещането за корупция. Веднага да ви спре, извинете, имате ли проучване? Казвате хората, може би у някои хора има усещане за несправедливост. Аз не разбира се, опазвам ме Господ да говоря от името на народа. Виждам, че има хора с такова самочувствие, аз такова нямам. Но знам, че има и то не е малка групата от хора, които усещат липса на справедливост. Ние сме длъжни да свършим достатъчно работа, че да покажем, че се движим в тая посока. И тук включително и моя отговорност, да обясняваме по-добре това, което се случва, това, което правим, това, което се постига, защото често пъти резултати не липсват, но те са затиснати или от фалшива новина, или от някой, който просто крещи повече и стига по-бързо до хората. Точно така. Високото говорене, писците, виковете, замеренето с зеленчуци, предмети, яйца, лежането по плочките, къртенето на историческите жълти павета и няма да изреждам другите вандалщини. Извинявайте много, но вие сякаш давате приоритет и Борисов даже лично прекалено уважение на тези актове, а не отдавате уважение на хората, които не крещят: спрете да ми викате под прозорците, спрете да кърците паветите на София, спрете да замеряте полицаите. Къде е справедливостта? Значи вие сте справедливи към викащите и несправедливи към културно мълчащите. Мълчаливото мнозинство е това, което решава и изборите накрая. Често пъти неговата дума е най-тежка. Тя идва накрая, тъй като в голяма степен то не се е проявило нито по площадите, нито някъде другаде. Аз няколко пъти говорих за това какви хора виждам на площадите. Те, разбира се, не са само от една група или от друга. Знам, че има много мои връстници, има много нормални хора там, които имат справедливи искания. Но момента в който граница беше премината, с която беше опорочен протеста, беше момента, в който видях как се засипват полицаи с слама и се опитват да ги запалят. Това беше границата, след която не можеш да твърдиш, че се бориш за демокрация. Беше премината такава линия, когато всеки, който кажеше нещо положително за случващото се в страната, намерил си нещо, върху което да кажеш: да, ама тук има прогрес, и се обявява, и биваш обявен за мафиот, мутра или подкрепящ такива. Основният слоган на този протест беше да запазим демокрацията. Ама основната характеристика на демокрацията да приемаш, че има и други хора, и те не са никак малко, които мислят точно обратното на това, което мислиш ти. И за това правният мир е създал изборите, където се решават тези въпроси. Сам влязахте в капана. Сега ще ви заведа в Благоевград. Давайте. Вие нали сте координатор от по линия на ръководството на ГЕРБ за този регион? Точно така. Ами в петък ли беше, бившия заместник-председател на ГЕРБ Цветан Цветанов
обяви учредяването на своята политическа партия, сила, точно в Благоевград и така в присъствието на екс-кмета на Благоевград Атанас Камбитов, с когото вие сте работили доста години, и доста от представители на бизнеса в този регион. Какъв е вашия анализ? Само за последното не съм съгласен. Факт е, че такова събитие е имало в Благоевград, на което са присъствали бивши кметове от ГЕРБ. Да, и бивши кметове от регионалните градове. Точно така, и от Сандански, от Банско, да, от Благоевград. От Банско, да. Това са хора, с които съм работил доста дълги години заедно. Не очаквайте от мен да кажа нещо лошо за тях. Не искам. Mm-hmm. Искам да сте обективен анализатор. Абсолютно. Нямам самочувствие на анализатор, но ще ви кажа какво чувствам като човек, тъй като с тях сме работили заедно 10 години, конкретно с господин Камбитов и пряко един мандат, в първия мандат в общината. И аз изпитвам уважение към всичко, което сме постигнали заедно с тях, но те са големи хора, които са взели решение сами да се позиционират като наши опоненти. И разбира се, отношението, което ще получите точно като към всеки друг опонент, с уважение на полето на политическата борба, но изпитвайки уважение към това, което се направили, към решението, което се взели, аз няма да си оставя каруцата в кълта. Така. И ще направя така, че всичко, което съм научил, включително от тях, да го използвам в тази кампания. Страх ли ви от Цветанов? Не съм сигурен. Силен ли е все още той? Не си спомням конкретно какво е страх, в случай от господин Цветанов. Той добре познава релефа в областта, аз също. Изразявате се преносно, нали, на географски? Абсолютно политическия пренос, релеф. Да, политическия релеф. Доколкото страх със сигурност не е думата, ако в България в момента има, да кажем, 114 партии регистрирани, от тук насетне ще се справим с 115. Това е. Смело. Но нека да не забравяме, че Цветанов, освен че знаеше имената на всички членове на ГЕРБ, няма да отречете, беше и в много близка корелация с представителите на бизнеса по региони, които, няма да отричаме и двамата, че са значими лостове за влияние. Трудно ми е да коментирам това, господин Цветанов, какви отношения има с бизнеса. Поне на мен не са ми известни такива, особено в детайли. Но той свърши немалко политическа работа през последните години, затова и стана популярен с нещата, които беше постигнал, но отново. Той сам избра да се позиционира там, където е в момента, и им желая успех с това, което са предприели. Последен въпрос, да не разумем много темата, но той е любопитен. Защо Цветанов дойде именно в Благоевград? Нещо ви показва на вас ли? Защо не го учреди в София? Защо не отиде да го учреди в Бургас? Без да издавам някакво особено внимание към действията на тази ново учредяваща се организация, ще кажа, че не само в Благоевград бяха, да бяха в много други градове. Не мисля, че... Не, учредяването се общи в Благоевград. Други градове той ходи. Не, това ще учредяване на местната структура, доколкото знам. Не, така че такова ще има на всяка друга. Предполагам. Може да не съм разбрала аз. Добре. Борисов и Европа. Слух ли е, че европейците започват да стават леко предпазливи към Борисов заради протестите, които се разиграват тук? Не бих казал. Бъдете обективен. Абсолютно обективен съм. Не бих казал. Още повече, че... защо... Чакайте, какво ми отговаряте? Питам, слух ли, че Борисов е загубил авторитет в Европа? Вие казвате, не бих казал. Не бих казал, че е загубил авторитета си. Да не излезе двусмислица, после да кажа. Не. По-скоро желанието на много хора да го представят така е пресилено до степен, в която изглежда несериозно. Тъй като първо не можеш да сложиш какво означава европейците. Срещат се имена Меркел, Макрон. И отново ще говоря за самочувствие. Тук аз един ден си пожелавам да имам самочувствието на тези хора, които могат да говорят от името на бундесканцлера, от името на президента на Френската република. Това е невероятно, наистина, да можеш да си позволиш да им кажеш те какво мислят и какво имат предвид. Каквото са имали предвид, те са го показали на практика и това е, че премиерът е добре прият във всяка една европейска държава,
вижда се каква беше подкрепата абсолютно безусловно и еднозначно от страна господин Туск, от страна на господин Вебер. Знае се как работи и с председателя на Европейската комисия. Да, пропуснах и Туск. Кажете точно какво се случи. Туск защити ли България на това разискване в комисията по граждански права и свободи? Да, там имаше думи на подкрепа. Това, което се опитаха да изкарат, всъщност беше абсолютно нерелевантно. И господин Вебер, и господин Туск, тогава, когато са имали възможност, са заявявали категоричната си подкрепа за правителството и лично за господин Борисов. Имаше някаква смехотворен опит да се каже, ама вижте, то нямаше писмено нищо, което са публикували след заседание на групата. Никога след заседание на група не се публикува нищо писмено. И без значение как е протекал дебата и дали има подкрепа или не. Обаче се появи една ирландска депутатка, за която аз честно казано не разбрах. Нейният мъж ли е прикрил... Извинявай, се шицирам някаква голяма сума. 100 милиона данъци или нещо такова. Клеер Бейли. Поглеждам си името, съм си го записала. А тя каква е роля се опита да изиграе? Кой е най-е? Знаете ли... Какво искаше да каже тя? Анализирайте малко в пластовете. Всъщност, по-важната роля е на нашата. Как го играем ние тук в България. И наистина се опитвам да разбера откъде идва това усещане да внимаваме, да не се изложим пред чужденците и ако някой чужденец каже нещо, тук да изпаднем в паника така, в която да се тресем и да се чудим защо някой го е казал. Да, нека да напомня, че тази същата Клеер Бейли, произнасяме си, че правилно името, беше една от тези, които защитаваха режима на Асад в Сирия. Знам, че тя или е доскоро била, или все още е член на групата на комунистите в Европейския парламент, което до голяма степен обяснява и нейното поведение. Кое не е? Това не са спонтанни реакции. Колкото повече говорим за такива реакции, толкова по-успешно правим работата и на нея, и ако сте права, че някой я използва, без значение дали е нея или е мотивирал по друг начин да говори така. Да, аз го казвам в общия смисъл. Честно казано, не ме интересува. Защото всеки един колега е свободен да стане да говори каквото си иска. Това не означава, че моята родина, моята България ще се подчини на някакви фантазии. На мене ми е ясно, че проблеми има. И аз виждам, че напрежение има по улиците. Ние не сме слепи и се опитваме да изпълним това, което очакват хората от нас. ГЕРБ ще се модернизира. ГЕРБ ще направи така, че да свърши достатъчно работа, че да спечелим доверието, включително на младите хора, които са отвънка. Има страшно много работа за вършене. Но с цялото ми уважение към всеки един колега, тогава, когато станеш да говориш за България, имай предвид, че тази страна не е нито само на една партия, нито само на една институция. И утре ще има България. И се надявам колегите, които са тръгнали в момента, сцената на всичко само за да ги дават по телевизора. И да сервират колкото се може по-гръмко заглавие. Рушат нещо, което се е градило с години в страната. Утре тези институции ще ги управляват вероятно и те. И тогава какво ще правят, когато месеци наред си казвал, че нищо не става в България? Че всички отгоре до долу не стават за нищо и не могат да управляват. Тогава какво ще правят? Силен финал направихте. Ще ви наблюдавам. Благодаря. Благодаря много за този разговор. Желая успех. Благодаря ви. Разговаряхме с евродепутата от РП ГЕРБ Андрей Новаков. Кратка реклама или без, не мога да разбера от програмата, влиза скритият ни гост, който обявихме в темата. Колеги, детронира ли или се възроди БСП в войната на тронове? Ще отговарят, обявихме в темата, социалистическите Денерис Таргание или Джон Сноу. Тук в нашия случай е вече тук Красимир Янков. Беновска пита.